Навіть не мене подарити твоя пляму мичеві. Браво! Як це казваш? Кажи, бабу, як це казваш? Сабрина. Сабрина. О, страхотно име. Тя много са моли. Браво! Сабрина. Ела, аз пак. Аз няма. И главният организатор, който ни дава единица. Ти ще зови по-скоро. Сега минава по-малко времето. Момичета, искам момичета на 7 до 10 да минава. Момичета! Секайно сме, секайно сме, който е който е. Герб, здрасти, герб, здрасти.